Има едни връзки, не са лоши, ама не са и добри. Просто някакви. Не се карате, ама и не ви е весело. Не сте заедно, но не сте разделени. Ставате сутрин, пиете кафе, гледате си телефоните, като двама колеги в отпуск. Той идва всяка вечер при теб, без покана, но и без намерение. Оставил си четка за зъби, ама паста не купува. Уж ял вкъщи, а пак е гладен. Храна не купува, защото се храня от тях. Готов е за хотел с домашен уют, без да плаща нощувки. За друго не е готов. Няма романтика, няма и скандали. Само безкрайен филм на скуката. Реално сте двама души, които просто са се предали. Това не е любов, а съжителство с мълчание. Живеете заедно, но всеки гони своето, без обща посока. Няма споделени планове, няма истинска близост и най-голямата ирония – никой не си тръгва, защото е удобно. А после хората питат от колко години сте заедно. Казваш цифрата и се ужасяваш колко време си загубил. Интересно ми е, защо стоиш в такава връзка. Пиши в коментар, ще ми помогнеш да напиша следващата си книга.